Добър вечер, уважаеми зрители! На 10 ноември започват новините на телевизия Видин с мен Александър Русев. В началото вижте акцентите от днешния ден. 160 000 бюлетини за изборите за президент и вице-президент и за народни представители за Пети МИР Видин пристигнаха в областната администрация. Започва вторият етап на традиционната полицейска акция «Зима» под наслов «Пешеходци, пътници и водачи за толерантност на пътя». Видинската регионална библиотека Михалаки Георгиев приема читатели без изискване за зелен сертификат. Бюлетините, с които ще гласуваме на предстоящите на 14 ноември избори за президент и вице-президент и за народни представители, пристигнаха в областната администрация във Видин. За пети видински многомандатен избирателен район са осигурени 160 000 бюлетини. Бюлетините бяха получени от печатница на БНБ от двама упълномощени представители на районната избирателна комисия във Видин и от двама служители на областната администрация. Изборните книжа бяха транспортирани при засилени мерки за сигурност и ще се съхраняват в определено за целта помещение в сградата на областна администрация, оборудвано със СОД. От областната администрация уточняват, че до предаването им на секционните избирателни комисии е осигурени 24 часова денонощна физическа охрана от служители на областната дирекция на МВР. Районната избирателна комисия вече излязла и с решение относно предвижването на представителите на избирателните комисии в област Видин след края на изборния ден на 14 ноември. Според това решение, след попълване и подписване на секционните протоколи за установяване на резултатите, председателят на секционната избирателна комисия следва да осъществи връзка с представител на съответната общинска администрация за транспортиране на тримата членове на СИК, заедно с протоколите за установяване резултатите от гласуването, бюлетините, изборните книжа и материали до спортната зала, където ще бъдат предавани на районната избирателна комисия. Във връзка с предстоящите избори днес и в четвъртък се провежда дистанционни обучения на членовете на СИК. Утре трябва да стане ясно къде във Видинска област ще бъде организирано гласуване с подвижна избирателна на кутия на хора, поставени под задължителна карантина или изолация. Според разпорежданията на ЦИК, това трябва да стане 3 дни преди изборния ден, ако до тогава има подадени не по-малко от 7 заявления от избиратели, поставени под карантина или в изолация. Поредната акция срещу купуването на гласове се проведе във Видинско. Специализираната полицейска операция бе на територията на село Чупрене след постъпила оперативна информация, съобщиха от пресцентъра на областната дирекция на МВР във Видин. Операцията е била проведена вчера. В условията на неотложност, криминалисти от районното полицейско управление в Белоградчик са извършили претърсване в частен дом в село Чупрене. Оттам са иззети списъци с имена на хора и населени места, тефтер, сумата от 5935 лева, в която преобладаващи са банкноти с номинал 50 и 100 лева, 50 евро, 85 бюлетини образец за вота в неделя и други документи. Полицейските действия са предприети след анализ на постъпила оперативна информация. Предстои материалите да бъдат докладвани в прокуратурата. Работата на разследващите продължава в рамките на образуваното по описа на районното полицейско управление в Белоградчик досъдебно производство по член 167 от Наказателния кодекс. Семействата на 500 първокласници и 574 осмокласници от Видинска област имат право на еднократна финансова помощ през настоящата учебна година. Данните на Регионалната дирекция социално подпомагане Видин показват, че броят им е значително по-голям в сравнение с предходната учебна година. Повече по темата вижте в следващия репортаж. Семействата, в които има деца, записани за първи път в първи или осми клас в държавно или общинско училище, имат право на еднократна помощ от 300 лева за покриване на част от разходите в началото на новата учебна 2021-2022 година. Учениците в частните училища не попадат в тази група. Важно е да се отбележи, че паричната помощ се отпуска независимо от доходите. Задължително условие е децата да живеят постоянно в страната и да не са настанени за отглеждане извън семейството.
Приемът на заявления за отпускане на еднократна помощ на ученици в първи и в осми клас приключи на 15 октомври. Има съответно подадени 502 заявления декларации в дирекции социално подпомагане в област Видин за отпускане на еднократна помощ за първокласници за учебната 2021-2022 година. Отказ от помощ са получили 5 семейства и на 497 са издадени заповеди за отпускане на помощта. Анализът за предходната учебна година показва, че тогава са били депозирани 413 заявления. Одобрени са били 396, а 17 са получили отказ. Видно е, че отпуснатите помощи за 2021 година са се увеличили с 101. Причината за увеличението е, че за настоящата учебна година средствата се отпускат независимо от доходите на семействата, при условие, че децата живеят постоянно в страната и не са настанени в семейства на близки и роднини или приемни семейства. Най-много заявления, 329, са подадени в дирекция социално подпомагане в Видин. От тях са одобрени 325, а на 4 семейства на първолаци помощта е отказана. Данните на регионалната дирекция показват, че увеличение има и при депозираните и отпуснати еднократни помощи за осмокласници. Има депозирани 578 заявления декларации в дирекциите социално подпомагане в област Видин, които са за отпускане на еднократната помощ до ученици, записани в 8-ми клас. 574 са издадените заповеди за отпускане, за отказ са 4. Като сравнение с предходната учебна година, има депозирани 414 заявления, от тях са отпуснати на 395 семейства и отказано на 17. Също е налице увеличение на депозираните и одобрените заявления и на това нормативно основание. И тук най-много заявления, 373, са подадени в Видинската дирекция социално подпомагане. Помощта и за първокласниците, и за осмокласниците се изплаща на два транша. Размерът е 300 лева. Първият транш се изплаща след влизане в сила на заповедта за отпускане на този вид помощ, а вторият транш от 150 лева се изплаща в началото на втория учебен срок, при условие, че детето продължава да учи и е записано в училище. Важно е да се отбележи, че отпуснатата помощ ще трябва да се връща, ако детето не постъпи в училище, освен ако това е невъзможно поради здравословното му състояние. От утре започва изпълнението на втория етап от традиционната ежегодна акция «Зима» на Пътна полиция. Той е под надслов «Пешеходци, пътници и водачи за толерантност на пътя». Ето и подробностите. Главната цел на акция «Зима» е да бъдат намалени пътно-транспортният травматизъм и броят на жертвите в катастрофи. Първият етап, който се проведе от 1 до 10 ноември, бе озаглавен с безопасно пътно превозно средство през зимата. Пътните полицаи осъществяваха засилени проверки на изправността на автомобилите, за да може превозните средства и техните водачи да бъдат подготвени максимално добре за предстоящия зимен сезон. В началото за неизрядните шофьори не бяха налагани глоби, а се издаваха само предписания за изпълнение. Вторият етап ще бъде пешеходци, пътници и водачи за толерантност на пътя. Целта е плавно да се промени поведението на участниците в движението по отношение на атмосферните условия, по отношение на пътната настилка, по отношение на превозните средства. Всички знаят, че с понижаване на температурите се променя сцеплението между гумите на автомобила и пътната настилка, асфалтовата настилка. При ниски температури е задължително автомобилът да е оборудван с зимни гуми или с гуми, подходящи за зимни условия, всесезонни, но с по-голям грайфер. Протектора да е, знаете там в закона, минимум 4 мм. Защото когато асфалтът е студен, гумите, летните гуми се намалява сцеплението и може автомобилът да се подхлъзне, може да губи се сцеплението.
Другото, което ще бъде наша задача, е да максимално да въздействаме върху хората, които още не са, още се движат с велосипеди. Знаете, че е неподходящо да се движи в при лоши атмосферни условия човек с велосипед. При намалена видимост възникват мъгли вече. Валът дъждове. Деня става с по-малка светла част. Всичко това усложнява движението и нашата задача, както казах, е да предотвратиме тези участници с било то с каруци, било то с велосипеди, било то с малогабаритна техника по селата, да станат жертви на пътно-транспортни произшествия. Третият етап на полицейската акция, наречен с безопасно превозно средство през зимата, ще се проведе в последната десетдневка на месеца, от 20 до 30 ноември. С решение на Генералната асамблея на Организацията на Обединените нации, всяка трета неделя на месец ноември се отбелязва като световен ден за възпоменание на жертвите на пътя. Тази година конкретната дата е 21 ноември. Читателите на Видинската регионална библиотека Михалаки Георгиев могат да я посещават без да представят зелен сертификат. Това съобщиха от културната институция в нашия град. Стъпката е в резултат на последните указания за дейността на библиотеките в условията на противоепидемична обстановка. Още след възникването на извънредната епидемична обстановка, Видинската библиотека бе подготвена да посрещне предизвикателствата за работа със своите читатели. Въведени бяха няколко технологични решения, които избягват непосредствения контакт между хората – ултравиолетов стерилизатор за дезинфекция на книги и електронна станция за самообслужване на читатели. Радвам се да съобщя за нашите читатели и потребители на библиотечно-информационни услуги, че библиотеката е отворена с нормален режим на работа и с нормално работно време. Всеки, който желае, може да ни посети, без да е необходимо да притежава зелен сертификат. Има някои ограничения, като, например, престоя в библиотеката. Молим нашите читатели и потребители да се съобразят с изискванията за безопасност и здраве на тях самите, на останалите читатели, както и на нашите служители. Затова въведахме малки ограничения. Ползването на читалните зали е в рамките на един астрономичен час, а с не повече от един или двама читатели едновременно, в зависимост от големината на помещението. А ползването на отдел заемна и детски отдел е в рамките на 20 минути. Достатъчно всеки, който изпитва необходимост от четиво, да си избере такова, да го регистрира и да го регистрира. Това може да стане при библиотекар, а най-добре е да се случва чрез машината за обслужване, за самообслужване, за още по-голяма сигурност и безопасност. Въведените ограничения за достъпа и престоя в отделите на библиотеката не важат за читателите и потребителите на услуги, които притежават зелен сертификат. Остават изискванията за носене на лични предпазни средства, дезинфекция на ръцете и помещенията, избягване на струпвания и спазване на физическа дистанция от най-малко 1,5 метра. В библиотеката обаче няма да бъдат допускани хора с видими респираторни симптоми. Видинският художник Богдан Александров откри изложба в престижна столична галерия. Авторът представя цикъл с картини, вдъхновени от образци в класическата живопис, след които най-голямо присъствие има испанският художник Диего Веласкес. Експозицията ще продължи до 19 ноември. За своите картини Богдан Александров казва, че са рисувани посредством представата как събитието се случва в далечното бъдеще. Бъдеще, в което познанията за света и Вселената стават цялостни, интегрални и абсолютни. В избора на класическите произведения наделява вдъхновението от работите на Диего Веласкес. В една от творбите си Богдан Александров претворява своя възторг от срещата лице в лице с тримата музиканти в Берлинската картинна галерия. Портретът на детето пък е
инспириран от инфантите на Веласкес. Теоретичната физика на Ровели, поднесена като кратки беседи по физика, образно насочва любопитството ни към медузите. Научаваме за съществуването на безсмъртната медуза. Един впечатляващ недосегаем и вечен вид се казва в резюмето на експозицията. Тяхното безсмъртие в представата на автора ги подрежда до други обекти, обременени от нас това качество – шедьоврите на изкуството. Цикълът се затваря чрез тях в новия си проект. Авторът се надява да осъществи в картини и да експонира пренаписан в бъдещето сценарий, но това, което художествено обяснява света в миналото. А сега, уважаеми зрители, вижте още веднъж по-важните събития накратко от изминалия ден. 160 000 бюлетини за изборите за президенти, вице-президенти за народни представители за Пети МИР Видин пристигнаха в областната администрация. Започва вторият етап на традиционната полицейска акция «Зима» под наслов «Пешеходци, пътници и водачи за толерантност на пътя». Видинската регионална библиотека Михалаки Георгиев приема читатели без изискване за зелен сертификат. Така видяхме новините в сряда, 10 ноември. Благодарим ви, че бяхте с нас. А сега, уважаеми зрители, останете с програмата на телевизия Видин. Не пропускайте предаването «Актуално», в което ще ви покажем подробно как се извършва машинното гласуване. От дежурният екип на емисията новини и от мен, Александър Русев, приятна и спокойна вечер! През нощта над Западна България облачността ще е значителна, в равнините и низините ще има условия за мъгла. Утре видимостта ще се подобрява, а облачността ще се разкъсва. Ще духа слаб до умерен вятър от изток-югоизток. Минимални температури между -2 и 3 градуса, максимални между 8 и 13 градуса.